Здравейте, приятели, вие сте с шоуто за политика и икономика плюс-минус по телевизия и Радио Европа новините сега. До мен е колегата Кузман Илиев, аз съм Владимир Сиркаров. Продължаваме втората част с Мануил Манев, народен представител от ГЕРБ по темите, свързани с внесения вот на недоверие на БСП по тема сигурност и всички теми, свързани с работата и функционирането на МВР. Разбира се, за политическата динамика доста теми има. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Еми, вот на недоверие БСП с така силна критика, фокус към сигурност. Хората в България, имаше цитати, всички българи се чувстват несигурни, усещането за несигурност е много сериозно. Как ще коментирате и пред вас вие сте си отворили така официалното внесения вот на недоверие с аргументите. И аз мисля, че за първи път във вашата телевизия използвам помощно средство. Да. Тоест, модерни никога средства, не ми се е случвало да ползвам такова нещо в ефир. Не е случайно. Ами не, никак не е случайно. Аз днес, когато прочетах мотивите на този вот, търсих как да го определя. Много неща ми се въртяха в главата. И накрая стигнах до следния извод. Много ми прилича на стария български израз. Буза. Хем сладко, хем странно на вкус. И хем има страшни последици, ако организмът ти нещо не е добре. Страшните последици обаче не са нито за правителството, нито за гражданите, ако трябва да бъдем сериозни. Те са за една партия, която последната една година ни проглуши ушите как иска да бъде алтернатива на управлението. Всъщност, повече от това да забърка една каша от медийни публикации, чувства, разсъждения, без никаква база. Това са мотивите на вота. Казваме какво и предния гост, господин Данчев, беше тук. Той каза, ние се сочваме към битовата престъпност, сочваме се към това, че телефонни измами има увеличение, че приходите на бандитите, които се занимават с това, са увеличили. Ни опитахме откъде са данните. Има ли тук посочени данни интересни, да, като източници е важно? Също така и убийствата от началото на годината. Има интересни неща, разбира се, в мотивите. Много интересни неща. В едно изречение е събрано примерно как не трябва да се вярва на социологическите проучвания и на статистическите данни, които МВР казва. И същевременно в същото изречение след запетайката пише, но еди коя си там агенция сочи, че ние сме на не знам кое място по престъпност. Вижте, важното е друго. Има опит, така, хора, които нямат никаква представа, ама никаква представа от сигурност, да ходят да обясняват този вот. Нито един от хората, които имат поне малка или голяма експертиза в БСП в темата сигурност, не ходи, не съм го чул да се изкаже до момента. Но защо? Пък си зададах аз въпроса. Да, кажете защо. Защото когато виждаш, че ситуацията не е такава, каквато се опитваш да я опишеш, имаш понякога чест и достоинство, поне в професионалистите, да не го правиш това. Сега тук, това, което ме питате, битовата престъпност. Ами, аз много бих желал и много бих се радвал, ако хора, които са в медиите, задайте им въпроси по тия термини. Какво е това битова престъпност? Има ли убийството място в термина битова престъпност? Според вас има ли, защото беше цитирано шесторното убийство в Елинпелин и така нататък? Не, няма. Убийството е тежко криминално престъпление, особен статут има това престъпление и по наказателния кодекс и в практиката, и в криминалистиката. Кражбите, домовете. Ако имаме този... Тези телефонните измами. Телефонните измами, между другото, ще ми е трудно да ги класифицирам и аз, т.е. това е измама. Измамата е нещо много сложно, а телефонните измами са и една много координирана, много сложна и много така професионална работа на измамниците. И там ръста, който бележи МВР в разкриваемостта и опита, който показва, между другото, в последно време е точно обратното. Това показва, че след много сериозен анализ нещата се развиват. Избягаха голяма част от бригадите. Сега това няма да е новина, предполагам, но все пак
голяма част от организаторите и голяма част от големите експерти в тази област, в кавички експерти, са вече в Румъния, работят от други, от територията на други държави, с карти от други държави, защото ако не знаете, т.е. ако не е направил впечатление на хората, миналата година с закона за борба с тероризма, ние въведахме ограничение в броя на сим-картите, които мога да притежаваш. Добре, но като мярка срещу това. Искате ли да кажете, мярките, все пак, може ли да изведем извода, че системата на МВР работи супер? Супер е много силна дума за системата на МВР. На времето ще направя един такъв, една вметка, много... Дори Джерджински на времето казва, че няма как да се справят с престъпленията, има как да се намалят. Тоест, вижте, престъпленията и системата на МВР не могат да бъдат супер. Когато и един човек има, който наистина усеща, че нещата край него не са както трябва, или когато спрямо някое извършено престъпление, което не е разкрито, той автоматично няма как да се чувства супер. Има ли намаляване обаче на престъпленията? Да кажем тенденция. Реалността обаче показва, първо, че има спад в тия данни, в тия дни, през които следва, че бъдат изнесени. Първо, че има спад в престъпленията, като бройки, като общо количество в голямата си част. И второ, че има и разкриваемост. Сега, тук е сблъсъка на дилемата за сигурност. Дилемата за сигурност, голямата си част, се основава на усещания, наистина. Но това е усещането на гражданина, на хората. Почти всичко може да мине по тази призма. Несериозността е, когато политическа сила, искаща управление, борави с усещания. Това явно заявява, ние се занимаваме единствено и само с популизъм. Но те дават конкретика, казват, обещанията предизборните са за 6000 нови полицаи, за недокомплекта, за който се говори, и полицаи във всяко населено място казват, какво става там, не се спазва това обещание. Реалността... Ама колегите и това не разбират. Аз сега няма да влизам в учителка по сигурност на госпожа Нинова или на някой от нейните там глашетай. Първо, 6000 полицаи, които са обещани, въобще нямат нищо общо с недокомплекта. Те са обещание, което е дадено и се изпълнява. 1300, мисля, че са в момента назначените от МВР, нови служители. И това не е във връзка с недокомплекта, а точно във връзка с малките населени места и разпределянето на полицейски състав в малки населени места. Малката особеност, която трябва да знаят всички, е, че в МВР има един дълъг период, в който новия новоназначения полицай става функционален. Първо, самото назначение преминава през 3-4 подбор. Това е психо, физически, интелигентност, медицински. Чак след това може да бъде назначен. Задължително по закон след това отива на обучение. Обучение, което не е по време на работа. И чак тогава той получава право да бъде полицай. А функционалността е още известен период. 6000 ще станат ли до края на мандата? Разбира се, това е напълно реално. Добре, значи вие казвате, че са се увели... Тоест, разкриваемостта може да остава абсолютно, на абсолютно ниво ниска, но все пак има положителна тенденция от предходни периоди. Точно така. Защо тогава масово... Ниска. Дайте да видим. Защото тук господин Данчев... 40% е разкриваемостта в момента. В най-добрите години на разкриваемост... 80% са неразкрити, да, за битовата, измам, да, за битовата, да. Ама когато боравиш в сферата на сигурността, когато хванеш от тук и от там, нали, то се получава една мешавица, която аз определих с думичката боза. Тя може да бъде използвана и с други думи. Не може да си играеш така с цифри и с хората. Излизаш пред хората и им кажеш, нито един човек не иска да излиза на улицата, защото го е страх. Това ако не е популизъм. Но пък от друга страна има така, дори аз признавам си отличен опит, не малко хора, ако ги попитаме какво мислят за системата на МВР, ще кажат, там се дават непрекъснато едни пари, протестират полицаите и в същия момент ефективността е ниска. Макар че ако ги попиташ точно какво не, но все пак е важно какво е отношението. Важно е на хората отношението и аз ще бъда безкрайно откровен, защо е такова отношението на хората, поне според мен. Първо, в МВР, заради всичките тези политически игри, които се правят с полицията и с работата й, защото и тук има глупости. И тук, след като съда се е произнесъл по едно дело вчера, се говори, че то е проблем на полицията. Дали?
това за обикновения полицай е удар под кръста. Той казва, чакай, съдиите го правят, примерно. Това са отделни системи. И аз почвам да се страхувам за себе си, че утре ще му уволнат за това, че правя нещо, защото на някой политик не му харесвам. Заиграването политически с полицията е ужасно нещо. На второ место обаче, това, което съдържа въпроса ви по-скрито, по-дълбоко, е другото. МВР е система, която за съжаление малко прилича на, така, на феномена в икономиката, на черната кутия. Не заради друга, защото въздействията на входа и резултатите на изхода са скрити вътре процесите. И те са скрити, за да може то да функционира. Сега в момента съществува в обществото един голям сблъсък между желанието на хората да знаят точно какво става. В МВР е по определено разкриване на определено престъпление. Това е невъзможно. Защото ако полицията обявява всяка своя стъпка по разкриването на едно престъпление, стъпниците ще знаят, никакъв шанс. И у хората се натрупват тия неща. И когато излезат двама политици и почнат да говорят, ма вие нищо не знаете, там е страшно, вие тук не мога да излезете, да си подадете носа навън. Да, има сложни престъпления, които наистина така изискват и скритост и тайна. Да, има и борба с обществения ред, т.е. да се поддържа обществения ред на такова место, на такова ниво, че да няма такива усещания. Но тези неща в момента те са в изпълнение, разбирате. Ние в момента приехме законите, за които ви казах. Намалихме картите. 20 години никой не си позволи да намали броя на сим-карти, от които се извършат не само измами, извършат се убийства и много други неща. И отвличане, какво ли не. Казвате, това е важно, чисто техническа гледна точка, е интересно. Но това се направи. Правят се много други неща. Ето, министъра казва, аз сега ще обявя съвсем скоро визията си за нова структурно натоварване и преразпределение на функциите на МВР. Само че това, като излезе, не устройва опозицията. Защото ако завъртиш нещата така, че да се усети, каква опозиция си? Нали? Трябва да говориш за това, че нещата не вървят. Добре, чисто политически да го отиграем също е интересно от експерт. От гледна точка експертна, вие казвате, виждате пукнатини, самото аргументиране и източниците и въобще как е направено, също го не ви допада. Не, какво значи не ми допада? Да, това е работа тяхна на хората, които са го писали, но е смешно. Смешно е да цитираш публикации от вестници като мотиви за вод на недоверие. Нали? В парламент обаче има ли как е разпределението на силите? БСП е ясно. Виждаме, че и Воля по-скоро ще са против. Патриотите също. ДПС обаче ще подкрепят вота на недоверие. Въобще какви са... Има ли вариант да мине вота на недоверие? Не, аз въобще не мисля, че има вариант да мине вота на недоверие, не заради друго, а заради самата му безмисленост. Самата, вече от политическа гледна точка, внасянето на вото е в началото и в края на председателство, не е никак случайно. Нали? Сега, ако забъркаме нещо да не тръгне както трябва в началото, и ако можем пък да омаловажим част от нещата, които са случили като внесем накрая, окей, една среща да бъде забравена и да бъде омаловажена. Това е целта според вас. Това е супер. Не толкова реално политически резултат, колко вие... отвличане на вниманието. Ако все пак някой ме убеди, че в БСП има в парламентарната група на БСП има политик, който смята, че вота по темата сигурност е възможно да мине, нали, да приключи с положителен за тях резултат, и този човек се има за политик. Нали. Няма такъв ще политик. Ще кажа, биеме камбаната обаче. Няма... Окей, аз и аз това казвам. Да. Бие се камбаната с... дори с неща, които е срамно да се занимаваш с тях. Добре. Значи, според вас, чисто политически вота няма шанс да мине. Имате увереност в мнозинството. А от гледна точка на... Мисля, че две минутки ни остават. Все пак да се възползваме от вашето присъствие. Какво трябва да се промени в работата на МВР краткосрочно и в дългосрочен план, като идеи, за да може наистина тези усещания, възприятия по различните линии, в които влияе сектор сигурност, да се повишават? Очаквам от това, което заявява министъра Радев,
и обиди господин Цветанов и нас от комисията вътрешна сигурност вече няколко пъти, че тая структурна така промяна ще се случи. От нея очаквам следното. Най-накрая да бъде преодолян ефекта на разкъсването, което се получи между изгонените и уволнени професионалисти от МВР през 2013 година и сега. Защо? Защото това трябва да го кажа задължително, хората трябва да го знаят. Вижте, може да се завършил 5 академии на МВР. И за разлика от всяко друго учебно заведение в страната, професор може да си. Ако не си на терен, ако стария оперативен работник не те заведе на среща с агента, не те обучи как да си говориш с агента, откъде да събираш информация. Точно. Може би това е. Ако не те научи на занаят, шансовете ти да станеш добър полицай, който да разкрива престъпление и да събира информация, са равни на нула. А 2013 година огромния процент от професионалисти, от уния, дето бяха навряни в кълта на улицата, но ние, които работеха на терен, водеха оперативните дела, бяха изхвърлени от МВР, изхвърлени от министъра, който излизаше на всяко свое искане да кажа как ще прави 50% съкращение в МВР. Проведе, окей, хубаво, че не проведе 50%, но тези, които махна, аз мога с имена да ви изброявам по дирекции и професионалисти. Финално може да кажете, вие ги вършите, така ли? Не, те скъсаха веригата, те няма да се върнат. Това са хора обидени на МВР. Тяхната съдба е свършена, но младите нямаше откъде да учат оперативна дейност. А трябва ли обаче да се промени и финансовия модел, защото веднага млади хора, амбициозни, могат да се реализират в частния сектор за много по-сериозни пари и да обезпечават своите семейства. Аз ще ви дам пример съвсем човешки. Към финал. Да, към финал. Моя син по стечение на обстоятелствата е пред в няколко чужди учебни заведения, иска да учи в България, ще учи в България, той сега е абитурент, той сега ще учи. Дълго време ме убеждаваше, че иска да учи в академия на МВР и да става полицай. Вие сега кажете, че го разубеждава. Не, аз не го разубеждавам, аз го оставих сам да избере. Той ще учи, ако го приемат естествено, защото не знам докъде ще докара, ще учи право и след това наистина може да се реализира в МВР, като разследваш полицай. Но тези млади хора ги има. Въпросът е, когато влязат в системата на МВР, трябваше да се запази онази приемственост. Няма е тази приемственост. С съжаление го казвам. Разбира се, и със сигурност със съжаление за всички български граждани, ако това действително е така, ви имате поглед и отвътре. Хубаво, че кръстосваме различни гледни точки. В първата част на предаването господин Димитър Данчев от БСП, сега господин Мануил Манев ни гостува от ГЕРБ, да се види кой как възприема нещата и да се сравнат аргументите. За нас беше удоволствие, благодаря, че ни гостувахте в предаването. Успехи на вашия син, който, щом иска се занимава с тази материя, не се отчаял, слушайки какво се случва. Браво, значи има светлина в тунела, следват...